Здравейте, аз съм Шарохекс и както сте видели от заглавието на този клип, днес ще ви покажа още две животни. В момента ще ви покажа първото животно, което е нещо като патка или не знам точно. Не съм много запознат, но е някаква птица, която се намира ето тук на плажа, близо до онова място, където беше с кулата. Значи трябва да дойдете ето тук. Растението се намира ето на тази сграда, точно ето тук. Лошото, ето да отдалеча само, намира се ето тук, точно на пътя някъде, по-скоро не на пътя, понеже това е във въздуха. Лошата новина е, че не може да стигнеш с кола или нещо друго, защото няма път натам и това е малко тъпо. Би трябвало абсолютно всичките такива растения да бъдат лесно достъпни. Ето, че това не е. Тук има един пич, който се набира и малко го обърнах така. Идвате тук на плажа, след това набирате кода за хеликоптер. Така, спална се хеликоптера. Качвате се. За тези, които не знаят, има клип, където съм показал абсолютно всичките кодове. Да, един го обърках, но другите всички са си така. Може да отидете там и да погледнете как се въвеждат и такива. Аз сега показах, нали? Но не съм казал кое копче такива. Също така, много хора ме питаха къде е фейскама и... Оп, това не го видях. Аз казах, фейскам днес и утре може би няма да има, понеже в момента е лудница у нас и понеже се местя в друга стая и днес няма да има фейскам. Качвате се тук, лао, не знах, че можете тези неща да се бутат. Да, даже ми се вдигне и стамината. Идвате тук, ето го как изглежда отдолу пътя. Аз си мислих, че може да се качите по някакъв начин, но за жалост няма. Ето ще покажа тук. Тук има някакъв басейн. Ето виждате, абсолютно по никакъв начин не може да се качите. Чайте да се изкъпа преди да използвам това нещо. What the fuck, какво направих? Аз направо се окъпах целия. Исках само панталоните. Може би някои от вас забелязаха вече, ето това е растението. Второто животно ще остане в тайна, ще ви го видите след като тира при него. Да хапнеме. Да, ще го сейфам. Не ми трябва втори път да го правя. И... ето, че припаднахме. Сега да видите точно каква птица ще бъдеме. Добре, аз очаквах да бъде нещо като патка. Значи с това... В момента съм гълъб и чувате какви звуци издавам. Също така има разлика с кой герой взимате това нещо, понеже трябваше да съм патка и да. И малко бързо умряхме, понеже не зная как се лети. И виждате в момента героя ни нещо колабира или нещо подобно. Даде ми нещо директор мод Detector Unlocked Pigeon. Понеже това стана твърде кратко, ще ви покажа още две животни, което значи това и още две. И така почти пристигнахме малко накриво, преземих този хеликоптер. Хубаво е, че не се разбих все пак. Ето сега ще ви покажа точно къде е другото нещо, именно би трябвало да бъде заек, но понеже си нямам идея в клиповете, където ги гледам, защо става нещо различно. Ето тук се намира, точно до Лос Сантос къстама. Ето как изглежда, карта не ми е много отключена, така че малко лошо се вижда, но горе-долу съм отключил. Ето тук се намира някъде, сега ще ви покажа до... това как беше, бе? Опа. До... ето това тук е. Това как се наричаше? Добре, забравях му името, но както казах, до това тук е. И ето го, вижда се. Би трябвало да ме превърне в заек, но както знаете, аз каквото очаквам, то ме превръща в нещо друго. Да видим. Почваме. 3D-то се включва и... майко мила! Аз съм свиня! Не! Мога ли? Мале!
Да, наистина трябва да спреш търкуците. Уау, каква хубава кола тук има. Аз съм прасенце. Няма що. Аз съм прасе. Помощ, колят ме! Само как фичи. Дай ме подгони даже и полиция. Умирай! Да, ям от газа. Добре, пази се бе, труп такъв. Не мога да вземам парите, защо? Полиция! Полиция срещу прасе! Не! И така, дами и господа, изкричах на умряло и отново съм си... Само че защо съм на first person? Не съм. Вижте само. Героя не знае какво става просто. И да, сега следва изненадата, която ще ви покажа и да видим каква е тя. И така, идваме за третото животно, което искам да ви покажа. Виждате, тук що си спаунах Санчес. И искам да ви питам, може да ми напишете в коментарите дали искате да направя един офроуд клип с този мотор, понеже виждате колко готино изглежда на first person. А именно ще го направя целия офроуд с first person. Та, сега да ви покажа къде се намира това нещо. Момент само да не покажа, по-скоро да не отира на чекпоинта точно. Та, понеже не ми е много отворена картата, няма как да се види много хубаво. Но когато видите, ето това е езеро. Това е езеро. То е само едно от тук до града отгоре. И ето тук, като видите това нещо, което изглежда точно като един хикс и отдолу точно едно е така обърнато В. И тук има един черен път. Отивате на черния път и маркирате ето тук. Това тук е къщата. Сега ще ви покажа горе-долу точно къде се намира. Пик. Та. Идвате тук. Само да видя, че не съм сигурен на тези камъни или беше или на другите. Да, би трябвало да бъде на тези камъни. Значи, идвате и трябва да виждате къща ето под... Какво минава? Отгоре? Някакво огромно пиле или какво беше това? Но беше огромно. Да, идвате значи на този камък. След това идвате ето тук отзад и да, точно тук е, ето го. И, само да кажа, би трябвало да ме спауне тигър, но най-много да ме спауне котенце, понеже знаете, на мен всичко ми е на обратно нещо. Да видиме. И баум. И моментът на истината, дами и господа, аз съм... Аз ви казах! Пише да съм тигър, аз съм коте! Не, аз съм някакъв женствен направен. Стига бе! Добре, как може? Трябва да съм тигър, аз съм котка! Направен съм като някое момиченце. Я мога да се мушкам да на по-такива малки места. Да, готино е, че съм котка, но трябва да съм тигър, бе, хора. Не искам да съм някое тук котенце, даже което е дебело при това. Да, аз съм Гарфилд тук. Ще бъде много готино да има first person. Не, нямам first person обаче. Но ще бъде много готино. Котка first person. Или пък маймуна. Да, то помежду другото има вече модове, които мога да покажа по-нататък момент. Трябва да се оглеждам като пресичам. Вау, тази кола изглежда много готина. Да, с котка по пътя. Някой дали ще ме спре. Вау, за малко ще му отнесе. Та, да видя, искам да намеря някой човек да видя дали котката ще успее да го убие. Добре, хора, разбрах как да се почешвате. Трябва да натискате левия бутон на мишката и виждате, чешете се. Сега се нахалсвам на тази жена. Хора, разбрах и как може да мялкате като ненормални. Значи, трябва да цъкате контрол. Само дето устата ни се отваря. Иначе виждате, може да ви надуе главата. Само цъкате и може да изнервите някой човек просто с това. Джъмп! Легна си.
Да, по принцип котките не падат по гръб, знаете, и не би трябвало да умре от такава височина. Добре, вече съм в града. Време е да убия някой. Котка атака! Котка атака! Какво беше, ме биеш ли? Хората се оплашиха от котка. Чай ще умялкам. Нещо се изпълваше, правеше нещо, да, и аз съм чак тука. Та хора, това бяха трите животни, които исках да ви покажа. Знаете, ще покажа абсолютно всичките, така че имайте търпение. И отново ви питам, в коментарите може да напишете дали искате да видите оффроуд клип с този мотор на First Person. Мисля, че ще се получи много хубаво, ако го направя. Опа! Не чак толкова хубаво там. Да, това е всичко този клип. Надявам се да ви харесал. Ако е така, може да го харесате, оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!